Здравейте, VBOX. Сега ще ви покажа моя сървър на Minecraft. Отиваме на спаун. Малко ще снимам, защото снимам в момента с бандика. И отиваме на лав, банка. Това е банката. Ако искате да си вземете пари, натискате и дясно копче и получите пари. 552 в момента имате. Отиваме на казиното. Ако искате да играете казиното, натискате лявото копче на мишката, не дясното, а лявото. Например, удрати някой. И колко получих? Николко. Сега отиваме на лав, енчант. Това е енчанта. Изчакайте малко. Както и да е, после ще го правя. И отиваме на лав, евент. Това е евента. Отиваме на Warp Food. Това е Food. Отиваме на Warp Free. Това е за фрито. Имате Iron дрехи и Iron меч. Ето. Отиваме на Warp състезание с коне. Значи, ако искате да играете, трябва да изберете един човек и си играете. Само, че играта е наред за двама и натискате дясно копче и после ще изписва няколко секунди и трябва да ги чакате. И като стане на 0 секунди, айде потегляте да се състезаете. И отиваме на Warp, игра PvP. Това е изберете си две страни, аз избирам лявата и събийте, например, така. Това е забавно. Сега отиваме на Warp, не Gel, да, Gel. Това е Warp Gel, това са полицайки. Ето ги. Ето ги полицайите, и това беше и джайла. Отиваме на Warp Jump. И да ви кажа, едно място в джъмпа е много трудно да се минава. Ето го. Даже съм го писал. Ако някой мисля, че невъзможно, но е възможно. И отиваме. Скачат я, но много е трудно. Аз съм го минал един път, 2-3 пъти съм го минал. И отиваме на Warp Кош. Това е Warp Кош. Това е камината. Отиваме на Warp Ледена. Това е Warp Ледена парзалка. Качвайте се тук. Качвайте се по тия стълби. И отидете долу, но трябва да го оправя. Ето. Трябва да го правя, защото да се отвори вратата. И отиваме на Warp. Warp. Мини евент. Преди малко бяхме там. На евента бяхме и то също, ето го. И отиваме на Warp Mob Arena. Това е Mob Arena-та, лобито. Сега ще ви покажа и другото. Ето. Това е отвътре. Аз ви го покажам отвънка. И отиваме на Warp Mall. Това е мола. Ето. Това е малка количка. И отиваме към асансьора. Отиваме на втория етаж.
Това е втория етаж. И отиваме на горния. Тук няма... Това е библиотеката. И ще снимам колкото ми стигне бандикама. Тук няма нищо. И да кажа, IP-то ще е в описанието. Това е Макдоналдс, ама малкото. Ще направим ни по-голямо. Ето. Това е за киното. Ако свети и това, значи киното е отворено, но няма кой да слуша, да гледа това филми. Главен хайдо, аз съм ето, Еми скина, само че това са дректи. И скайпа ми е CrazyCraft 6. Това е втория главен, Алеш 132. И скайпа му е Алекс Чето 22. Мен по някой път не няма и отиваме сега на Lab PvP. Това е Lab PvP. Ето го. И да изкажа отдолу това. Сега отиваме на Lab PvP арена, но трябва да махнем реса, защото не може да се бием. Но като виждам, той е махнат. Изчакайте да проверя нещо. И отиваме на лар. Раке, вола, там още не е готов. Отиваме на лап шоп. Ето го шопа. И сега отиваме на лар. Лар, спаун, скайблок. За да отидете в скайблок, пишете Исланд. Ето. Моя Исланд. Аз не го използвам. Ето го моя Исланд. И отиваме на лар. Лар. Чакайте да видим. Сплит. Това е бар сплит. Това е лобито на сплит. И ако искате да играете и не искате дясно скочи върху това. Е тази табела. Ето ще го покажа отдолу. Ето. Сега отиваме на Warp Split. Това е лобито на Split, само 4 човека може да се играят. И като започнете да играете, направо ви дава... Например ви дава една айрон лопата и стреляйте с дясно копчето, хвърля яйца. И сега отиваме на лад. Чакайте, SpongeBob. Да знаете, това е пугин, на мен не ми се правиши. Ето. Ето го пугина. Ето. Отиваме на лад. XP. Това е LARP XP. И това беше всичко от мен. Сървъра се казва CrazyCraft BG. Ще има Survival Games и парцели. И ще има креатив. И бай-бай, и IP-то ще е в описанието. И бъбър.